Здравейте, ето и следващата среща на чаша вино по телевизия Дартс. Една прекрасна дама ни гостува, Теодора Петрова, оперна певица. Ако тя се, трябва да се представи, ще спре до тук оперна певица. Обаче аз я познавам и като една много талантлива поетеса и също така като една прекрасна художничка, защото имам нейно произведение вкъщи, едни прекрасни валета, които красят една от стаите, в които обичам да стоя и те са много зареждащи. Те ни е вкарала цялата си, като че ли така, как да кажа, слънчева душевност в тях. Стихотворенията ни също са много хубави. Те са на различни теми, има и любовни, има и социални, има и въобще те е един прекрасен човек, аз я познавам отдавна и се радвам, че сега ще пием с нея вино и тя ще ни разкаже за своето гостуване в Китай. Теди директно от Китай идва в на чаша вино. На здраве! На здраве, Силва! Много благодаря за поканата. Обещах ти още преди Нова година, че ще ти гостувам и наистина казах, нека да ми мине турнето, ще дойда да се видим тук в студиото на телевизия Дартс, защото със сигурност ще съм събрала много впечатления, както е така, както и стана. Така, добре дошла от Китай. Благодаря ти много. Всъщност ти посрещна Коледа и Нова година, не китайската Нова година, нали? Не китайската, китайската предстои февруари. Коледа и Нова година ги посрещнах в Китай. За първи път бях далеч от семейството си и беше много интересно преживяване, защото на самата Нова година бяхме на сцената. Ние имахме концерт от 10 до 12 и фактически в 12 без 5 трябваше да спрем концерта. Излезе един от китайските водещи, който почне да говори някакви неща. Разбира се, ние нищо не разбираме, но в 12 часа гръмнаха отстрани, каза се честите Нова година на китайски, на английски, на български. Ние се почнахме да се поздравяваме и се получи едно прекрасно тържество на място. Много хубави спомени оставил мен Китай. Много пътувахме. Той е огромна страна. Самолети, влакчета, стрели, с автобуси. Просто няма как. Имаш от единия край концерт един ден, на другия край на Китай. И трябва да стигнеш по някакъв начин до там. Ставаш рано, пътуваш, пееш, но пък според мен си струва. Всичко си струва. Как се стигна до това турне в Китай? Ами още началото на миналата година, 2017-та, ми се обади един колега, който събираше състава. Той ме беше чул преди това в една моя изява в София и ми каза така и така, подготвя се това нещо, а мога ли да те помоля, ако си съгласна, да не поемаш никакви ангажименти декември месец. И то беше януари, аз си казах, добре, няма да поемам, нали, толкова далече, че дали ще стане изобщо, никой не знае. И той започна да води преговори с китайски импресарио и ми казваше, че примерно спомням си, че през март каза, бе, нещо няма май да стане. После май месец каза, пращай снимки, събираме рекламни материали. Аз почнах да изпращам, говорихме. Септември вече окончателно бяха купени билетите, знаеше се горе-долу къде сме. Декември вече си получихме и самата програма. И на 20-ти тръгнахме. И пътувахме 9 часа до Пекин от Истанбул със самолет. Но връщането беше даже още повече, 12 часа, защото беше от Шанхай, а Шанхай е много на изток. Изморително е, но ходихме и до китайската стена, качихме се, видяхме. Какво да ти кажа, Силва, просто е друг свят. Друг свят е, даже в договора ни имаше такава оговорка, ако може храната да е адаптирана като за нас. Защото ако тръгнем да дадем тяхната оригинална китайска храна, повярвай ми, просто. Няма нищо общо с нашите китайски ресторанти. Няма нищо, ама нищо общо с китайските ресторанти. И даже веднъж ни се наложи да едем на една китайска магистрала. Буквално имаш 40 ястия пред себе си, ти само ходиш и се чудиш какво да си вземеш. Разбъркваш едно, гледаш някакви крака. Разбъркваш друго, може би някакви очи вътре, някакви сосове, някакво тофу горе-долу, ама гадаеш дали е тофу. И просто не е лесно за нас, европейците. Но като цяло, наистина, много бяхме благодарни на този импресарио за това, че в крайна сметка храната не беше толкова лоша и имаше какво да се яде. А какво представихте като програма? Програмата беше много сборна.
трябваше да свирим и китайски произведения. Имаше поне 6-7 на брой такива, като включително имаше един марш на войничките от Червената армия. Това е съвсем сериозно. Да. Беше хубаво така събрано. Всичко имаше в тази програма. Имаше и Моцарт, имаше Верди, имаше Пучини, имаше български произведения от нашите тук, Маринго Наминов, например, на Стинарка свириха колегите и така. Да. А публиката как приемаше? Пълно ли беше? В какви зали изнасяхте концертите? Залите бяха различни. От 300 места до 2500 места. Публиката, те нямат оперна публика, така както и тук в Европа. Там са малко така обрани в началото поне, но идва един момент, в който така започват да се отпускат. Особено си спомням, когато се засвираше прословутия кан-кан, те избухваха просто в този момент. Но ти казвам, беше много различно. Имали сме и по-обрана публика, имахме и много възторжена публика на 2-3 места. Бяхме в една зала в Зухай, където самата зала представляваше една огромна мида. И отвън ти виждаш една огромна мида, прекрасна, като влезеш вътре, наистина попадаш в друг свят. Там имах една VIP-гримьорна, аз даже я снимах, защото толкова ми хареса. Влизаш, пиано, диван, може да се спи на този диван, в банята имаше къпи, четка за зъби. Такива неща от първа необходимост. Ако се наложи в този театър ти да останеш, и беше прекрасно. Бяхме посрещнати много хубаво навсякъде. Винаги имаше преди всеки концерт някакви неща за хапване, торта на плодове, някакви малки сладкишчета, кафе, чай, вода, неща такива, каквито може да ти потрябват. Значи посрещнати сте били и така отношението към вас е било като към едни артисти от класа. Да, самия импресарио даже пътуваше през цялото време с нас. Той ставаше преди нас и ако трябваше да напуснем хотела преди 5 часа, защото закуската веднага е от 7 до 9, той стоеше с още един китаец там и раздаваха закуските. Всеки излизал, оставя си ключовото от стаята и му се дава въпросната закуска за изпът. Което беше уважение. Да. Просто страхотно отношение към нас. Хубави впечатления и наистина нещо, което ако имаше, да речем, някаква друга професия, може би нямаше да ти се случи. Но зависи от професията. Някои много работят навън, в чужбина. Да. Да, тази професия дава шанс да отидеш навън, да видиш нещо по-различно. И в Европа съм била, но Европа е едно. Европа си е едно, сме си в къщи, докато там е съвършено различно. Дори мога да ти кажа, самите дистанционни в стаята на телевизорите в хотелите бяха с иероглифи, което не знаеш какво да пуснеш, не знаеш какво да натиснеш, ако искаш изобщо нещо да гледаш. И ако намериш някъде нещо на английски, да чуваш. Китайски няма как да го своим, но мога да ти кажа как е честита нова година на китайски. Как е? Синян Куайла. Това го казвахме след всеки концерт с моя колега тенора и тогава публиката поздравяваше. Да, те много се вдъхновяваха от това, че ние нали, по този начин ги поздравяваме. Какви други хубави спомени, хубави неща и наистина нещо, за което си казваш, да, благодарна съм, че съм с тази професия. Ти си всъщност, можем да кажем, потомствен музикант, да. Майка ти, баща ти са музиканти, създатели на камерна опера Благоевград. Така че нещо, което... Кои тези впечатления, тези спомени, тези емоции, които си преживяла благодарение на тази професия? За мен всеки път, всяко едно излизане на сцената е емоция. Ето днес идвам от репетиция. Подготвяме нова постановка, която ще излезе на 30 януари. Това са два моноспектакъла, обединени под едно заглавие Метаморфози. Ще спра до тук, няма да казвам повече. Но... интересното е това, че всеки път ми се представят нови образи, в които аз да се превъплатя. И си давах сметка, сега играя три образа. Нали, това е
Това е много интересно, да успееш да бъдеш едновременно жената, мъжа и разказвача, защото това ми е... А, тези ли три? Да, в случая това е моето в момента превъплъщение. И всеки път е различно, всеки един спектакъл е различен и това ми харесва. Давах си сметка, докато репетирах, колко си обичам работата. Безкрайно си обичам работата. Влизаш в различни роли, била си, да кажем някой от тях, Мюзета. Ти преди ми ги каза, аз запомних Мюзета. Мюзета. Много отдавна играх Мюзета, 2006 година сега. Се сещам едно друго турне, това вече беше в Европа. Адина съм играла, играла съм в Слугинята господарка Сърпина. Играла съм Оскар, това е една мъжка роля в Балс Маски. Играла съм Орест, друга мъжка роля в Хубавата Елена. В детски постановки съм играла самия Пиноккио. Една много трудна роля, изключително трудна. Постоянно тичаш, не можеш да спреш. Доста неща съм изиграла, смятах ги някъде около 16 роли. От тук от там, просто годините, да, 16 роли. Така съм ги избрала. А има ли нещо, което би искала да изиграеш? Нещо, за което си мислиш, че ето това да, ще бъде? Да, сега искам да изиграя в Бохеми Мими. Аз съм играла Мюзета, както казах. Те са от една и съща опера, но вече да време да изиграя Мими, така си мисля. Мислиш ли, че оперното изкуство и въобще представянето на класическата музика има нужда по някакъв начин да бъде... Осъвременено, може би. Може би нещо да бъде адаптирано, не знам. Зависи, да, зависи как се представи едно произведение. Ако хване някое много старо произведение, е трудно сега да се възприеме тази тематика от тогава. Даже ето моето заглавие е точно такова. Старо, мисля, че 16 век беше. Рицарска тематика. Разбира се, ние сме много далеч от това, къде е било тогава това рицарство. Даже обяснявах на колегите си преди няколко години ми попадна една книга Куентин Дървард и се опитах да я прочета. Рицари. Много ми беше трудно и ми останаха около стотина страници. Аз така и не завърших тази книга. Признавам се съвсем честно, измъчих се. Много ми беше трудно. Обаче... Сега да се налага да играеш. А не, играя, но когато има субтитри и виждате за какво става дума, нещата са други, придобиват друг смисъл. Разбираш значението на всяко мое действие, какво казвам аз, какво правя, защо го правя в този момент. Който дойде ще види с какво става дума. Ето, значи, вече, ето това е един начин, нали, да се адаптира. По някакъв начин влиза други форми, субтитри. Да. Режисьора много интересно ги е вплел. Моето произведение и на колегата Добромир Момеков, което се казва Капелмайстор. Много интересно, по интересен начин се пресъздава играта. Каза да повторим още веднъж, кога ще бъде премиерата на това, което работите сега? 30 януари. Още не мога да кажа в колко часа ще бъде, но ние ще пуснем събитието в Facebook страницата, ще има всичко. Добре, това ще бъде в сградата на камерна опера. Сградата на камерна опера, на камерна сцена. Добре, пяла си на колко езици? Всъщност операта италиански ли е най-популярния? Да, италиански е прародината на операта Италия, затова ми липа много опери на италиански, на френски, на немски, на руски, разбира се, руската опера. Чакай да се сетам нещо друго. Сега даже уча една ария на чешки, трябва да ти кажа. Да, защото има чешка опера. Все пак в Европа по различно време са се развивали различните опери в различните страни. И трябва да научи, искам да научи и да изпееш, тази ария. Каза, че си чувстваш се щастлива и със своята професия. Тя нямала си избор, може би, за да тръгнеш по тази професия? Имаш ли? Имах, но то си беше изцяло моя избор. Всъщност аз не съм си представяла друго да правя. От момента, в който се осъзнах, а това беше на около 4-5 години, майка ми пее на сцената, баща ми свири. Аз се прибирам вкъщи, продължавам да си пея, да си радя декори, да се обличам с някакви пердета и някакви стари рокли и да се правя на героиня от същата опера, в която майка ми е играла. Така че нещата си дойдоха съвсем естествено, въпреки че съм свирила 2 години на цигулка. Оказах, че няма да свира, ще пея. После свирих на пиано, то ми помага много и до ден днешен.
И така, за мен не е стояло въобще въпроса какво ще правя, въпреки че имаш един момент, в който всички знаем, че от една възраст гласа мутира. При момчетата се наблюдава много по-силно тази мутация, но при мене също беше много странно се появи. И тогава майка ми каза, ами ако нямаш глас, какво ще правиш? Аз казах, не може да нямам глас, с което просто приключихме това. И когато станах на 18, започнахме да работим с мама и до ден днешен работя с нея. С нея работиш? Много, да. Ами, дай, кажи името и нейната, каква беше тя? Имаше Райна Михова Петрова, да. Колоратурен сопран, да. Това е най-високия сопран. Смеем се всъщност, защото тази дума колоратурен... Да, аз не мога да кажа в никакъв случай. Да, аз мога обаче да кажа как в радиото имахме едно събитие. Тогава Силвата се опита да обясни майка ми точно какъв глас и така и се заплета езика, че се получи много смешно, за това се смеем. Аз до ден теща не мога да го кажа този. Ами, от колори. Колори, колоратурен. Разбираш ли? А защо от колори идва? Това цветове колори, да, или? Да, може би защото този глас има така... Той е много подвижен, има много нюанси в себе си. Предполагам, че заради да. Това... Тоест, това е най-високия женски глас. Да, това е най-високия женски глас. А ти си всъщност? Аз съм среден тип, да кажем. Вече отивам към по-спинтов сопран. Ако трябва да ги кажа. Колоратурен, лиричен, спинтов, драматичен и вече отиваме към мецо-сопран, най-низкият женски глас. Това са нюансите. Много ми хареса драматичен сопран. Драматичен. Се опитам, аз отивам някъде. Малко ще още по-надолу. Ще видим сигурно докъде си. Добре. Теди, ако не беше станала оперна певица, каква щеш да си според теб? Не знам. Нямам представа. Не си ли се замисляла? Не. Езици ми вървяха, но не мога да ти кажа какво бих правила с тези езици. Преводач едва ли. Може би нещо с география, езици, може би туризъм. Не знае. Не знае. Рисуване, поезия, тези съпътстващи твоята творческа, вдъхновяваща личност неща. Знаеш ли, четох си наскоро стихове, аз отдавна не съм писала и четох и някои ми се видяха много смешнички, така да се кажа. Може би време за преработка, нали, просто този процес в един момент, написал си нещо, после като се върнеш, като видиш какво е, почваш да намираш кусури и тръгваш някакви преработки да правиш, ще видя, може да направя нещо такова. Харесвам ми твоите стихове, има много дълбочина в тях. Вървиш в един момент и изведнъж на финала нещо като да обръщаш или нещо като да забиваш философски дълбоко. Да, философски. Моя майстро по актьорско майсторство веднъж бях да чете Павел Герджиков, когато много обичам. По време на ни репетиции бях дала да чете и той дойде на другия ден и ми каза, ти си страшна философка. Нещо такова спомена. Ами, не знам, то се отключва в мене и от някаква дума или от някакво словосъчетание започвам да навръзвам нещата и излиза някакъв стих. Спонтанно се ражда. Не сядаш, сега ще пиша стихове. Не, в никакъв случай. Или сега ще рисувам. Как се случват нещата? А за рисуването... То е по-отдавно писането. Аз рисувам с пръсти. Аз четки не използвам, защото аз не мога да нарисувам къща, не мога да нарисувам зайче, таралешче и така. Просто отварям боите, бъркам в тях и имам някакви цветови съчетания в себе си, които решавам да ги изобразя на листа. И ги рисувам много бързо, не се замислям. То е емоция, цвят и накъдето ме отведе ръката. Така се получават моите неща. Какво правиш ли това с тези произведения? Ами, знаеш ли, подарявала съм много, а и съм продавала. Идвали са приятели, които са си купували. Да, за мен също беше, когато ги качих тогава във Фейсбук и много хора почнаха да ме питат. За тях, дали продавам, дали подарявам. Много близки приятели са подарявала. А пък даже преди колко, 2014 година направих една изложба в едно арт-кафе. Така се случи. Запознах се с един художник в
Фейсбук и той ми каза, знаеш ли, тук има едно арт кафе, защо не вземем да ги изложим, да видим. Е, така, и като просто да ги покажеш, да, за първи път. И аз много се колебах, после казах, ми го правим. И наредих едно около 20 на картини. Имаше закупане. Имаше, да. Хора, които ме познават. Да. Точно исках да питам дали не си мислила за изложба, да правиш някаква, да покажеш и тази своя страна. Аз имам миниатюрни квадратчета и съм си мислила, че мога тях да ги покажа по някое време отново. Но може би още момент не е дошъл. То ще си бъде. Сега съм на друга мама, сега пеем. Вярваш ли в съдбата? Мислиш ли нещата да се случват на случайно? Да, мисля, че всичко е наредено. Вярвам. А каква музика обичаш да слушаш? Ами различна. Вечер обичам да си пускам музика, която ме отпуска, медитативна, защото се занимавам и с йога и медитация. Охо! Да. От година и нещо се занимавам с йога и много ми помага. Много успявам да се концентрирам, успявам да се изчистя от някакви неща през деня и така. Защото аз като един човек на изкуството много се раздавам, поемам всякакви вибрации, просто идва един момент, в който човек трябва да си почине, нали? Трябва да си намериш твоя начин и това определено е моя начин с медитация и йога. Обичам да слушам джаз, обичам да слушам и от по-старите групи, като Абба Руксак, много ми бяха любими, като бях тинейджърка. Даже с една приятелка, така се спомням, много слушахме Guns N' Roses 90-те години и се обличахме в черните дрехи, ризата на кръста, тениските една върху друга наредени. Тогава баща ми, като ме видеше, казваше, каква жена си ти, няма нищо женско в тебе, кубинките. Обаче татко, ето вече, се промених. Добре, а не дели се иска да направиш някой път някакви вариации, оперна музика с кубинки, гънс, ала стилава гънс, трябва да се стрима. Не, стилава не ми идва от това. Не мога. Специално операта не мога да я принизя там. Съжалявам, няма да е мой. Да. Когато пея, винаги излизам с подходящия туалет. Ако е нещо, ще бъде в по-друг стил, няма да е оперния стил. Ще се преоблека задължително по друг начин. Да. Или може да е нещо страдно, защо не? Да. Но когато си опера, когато са ариите, няма да го направя. Да. А смисъл самия начин на самата музика, да рече нещо оперно, което да отиде леко вече в такъв... Вече да отиде в друг жанр. Да, нещо такова. Да знам. Били правила някакви експерименти, някакви такива неща? Ами трябва някой да се появи. Не, трябва някой да се появи да ме провокира да го направя. Не, че съм против това в никакъв случай. Не съм. Готова си на експерименти, на някакви различни неща, нещо ново. Да, защото, да, говорим за усъвременяване. Но ти ме питаш за стила, за обличане. Тогава, не знам, ще помислиш, ще видя как бих могла да ми съчетая неща. Може да е примерно нещо, което да се махне на сцената и отдолу вече да остане с нещо по-късно, с някакви други. Винаги има вариант. Да. Винаги може да се измисли, да бъде интересно. Да. А по принцип, обличаш ли се по модата, как ще се обличаш в ежедневието си, следиш ли тези неща? Горе, долу. Обикновено виждам в магазините какво има и това, което ми харесва на мен. Да. Аз винаги си имам така един мой стил, като че ли. Не мисля, че точно робувам на някакви тенденции. Да. Но стил е много важен. Разбира се, да. Но в днешно време всичко пък е толкова многостилово, има такова разнообразие, че всеки може да се облича както иска. Аз обичам много рокли. И зимата, и лятото, много рокли. Гардероба си, много обичам да ходя с рокли. А стила като артист? Мислиш, че е важен и работила ли си в тази посока да изградиш собствен артистичен стил? Знаеш ли, по някой път залагам на бижута, по някой път на дрехата, но никога и двете. Просто да има някакъв акцент. А някои от оперните прими, които да речем по някакъв начин те вдъхновява, впечатлява, значи, майка ти изключваме, която до ден днешен е. Старите тук вече. Ние сме много по-различни от тях. Сега, точно това си мислях, ако погледнем едно време, вече певиците, които са пенсионирани, и ние, които сме, а и тези, които идват след мене, защото аз вече съм, добре, средна възраст.
тези, които идват след мен, ние сме много по-различни от тях. Нещата много се промениха тогава, те много прическата, нали, облеклото. Сега ние повече ходим с дънки. С тези дънки ние може да четем някоя арт, риза, блуза, или по някакъв начин, някакви обувки на някаква по-висока платформа. Но тогава те ходаха само изключително, нали, с тънките токове, с фините обувки. Да. Сега при нас вече нещата са много, много по-различни. Да. А като артист и изпълнител, този стил, следиш ли нещо по някакъв начин да се отличаваш от другите? Чисто като артист и изпълнител, не толкова като визия. Сега съм си себе си, никога не съм се замисляла как... Безспорно важно е как се обличам, трябва да се харесам. Понякога път сменям по 3-4 облекла, готов. Това не ми харесва, това не ми харесва. Стаята остава така разбъркана, защото аз закъснявам вече и трябва да изляза. И излизам по някакъв начин от нас, както съм решила. Имах предвид в пеенето, в... В пеенето имаш предвид на сцената, да, когато да, изляза. Да, да, на сцената, като някакъв си... А роклите как си ги подбирам? Не роклите. Поведението си, начина на звукоизвличане, по някакъв начин свой стил, не знам. Ти си... Аз честно да си кажа, няма много наблюдение от оперната музика. Аз съм гледала само теб и твоите колеги в камерна опера. То всеки има свой стил, като излезе да пее. При нас това вече е въпрос на интерпретация, как ще поднесем едно произведение. Това как стоиш на сцена се учи цял живот. Трябва да имаш, нали, някакво присъствие, за да грабнеш публиката. Така че... Имаш много почитатели обаче. Така ли? Тук в града, да. Между другото, нали, колкото и да казваме, оперната музика е не за всеки, нали, тя влиза в така в елитарното изкуство. Е... Там но, не можем много, да пълним някакви зали и така нататък. Но ми прави впечатление, че където и да сте пяли и да сте правили нещо, винаги е имало публика, хубава публика наистина. Имали сте почитатели, имали сте? Питали са ни дори по града, когато ходим. Имали сме запитвания на Фейсбук страницата, кога ще има нещо, какво ще правим. Имаме, вярно, имаме такива, които редовно идват, следят нашите събития, идват, което е прекрасно. Да, имах ли в операта, нали? Нищо, че днес вече излязоха толкова много жанрове и какво ли още да, не. Да, и стиловете се смесиха, стилове... нещата вече са наистина много по-вече. Да, но има бъдеще операта. Как мислиш ти? Надявам се. Да. Ето сега предстои представление на 30 януари. Каним зрителите. Могат да се възва. Да, повядайте. 30 януари. Камерна сцена. Входът ще бъде с билети този път. Така че очакваме ви. Ще се радваме да ви видим, да напълните залата. И държа да кажа обаче, че местата са само 80. Така че действайте по-отрано. Ще има февруари, също ще имаме представление. Не знаю още на кой дата, но ще има. Една снимка имаме. Виж колко сме хубави. Какво изненада. Да. Ето устройство за писане, а ти трябва да ни оставиш своето послание и своя автограф. Може би на по-светлата част. На по-светлата част. Което... Както остане за спомен. Ето тук всички гости от този сезон са ни оставили своите послания. Трябваше да кажеш нещо, да се подготви, Силва, така ме изненадваш. Да, това е изненада и така. Обикновено правим изненада, нали, към нашите гости на финала. Имаме две изненади. Тази едната, за другата не се притеснявай. О, добре! Добре. Третата изненада ще бъде за мен, ако наистина ме разпееш, да видим моя глас. До къде ще стигне? Колоратурен. Колоратурен. Няма да го кажа. Добре, ти пиши, аз ще се... няма да се опитвам да пея, защото трябва да си задържим зрителите до края на предаването все пак. Така че... Ето ни тук... твоята снимка също ще остане към прекрасните ни... спомени, колекция от нашите гости, сезон 2017-2018. Чакай сега, 2018. Днес сме 18. Ти много пунктуално написваш точно датата. Абсолютно. Всичко. Да го прочете ли? Да. Живей
цветно, изследвай мечтите си. Много хубаво. Просто тук нато малко на тъмен фон. Живей цветно, изследвай мечтите си. Добре, живей цветно, изследвай мечтите си е посланието на оперната певица Теодора Петрова. Сега обаче аз имам една изненада за теб. Малко ще те изненадам. Да. Така, това е... О-хо-хо! Това е от Китай. Заповядай. О, благодаря. Сега, чакай да ти кажа какво точно пише, защото знам значението тука на символите. Тук пише нещо? Да, това да? Са символите, които значат мир, спокойствие и щастие в душата. Ах, че хубаво! Теодора Петрова се върна от Китай, турне в Китай да. И носи прекрасен подарък с тези хубави послания. Това е нещо, което тук... китайците, да кажа, си подаряват за китайската нова година и те много вярват в тези неща. И смята, че когато ти поднесат едно такова нещо, наистина ще ти върви цялата година и ти пожелавам на теб, на предаването и на цялата телевизия да ви върви, да имате много хубави гости. И все така, повече вино за всички. Нали? Много ти благодаря. Много хубав подарък. Наистина голяма изненада. Много ме изненада. Между другото, в един наш съвместен проект с Теодора Петрова, тя на финала на, така, беше много музикално поетична. Радио Пролет. Да, Радио Пролет. Тя ми подари едно много красиво сърце. Ти ли го беше правила? Керамично. Не, купено е. То е толкова красиво. Е, пак сърце и пак сърце. Намирам... Да, виж, пак ти нам... така... така се падна. Да? Те, значи донесох доста, но те бяха различни форми. Имаше да? Рибка, да. Имаше... такива като една турбичка, но виж сърцето. Ето сърце, да, както и миналия път сърцето. Аз го нося сърцето, между другото, всичките ме, като ме видят с твоето сърце, винаги казват, много ти е хубаво сърцето. Казвам, да, благодаря, сърцето ми е много хубаво. Ето и сега още едно сърце от Теодора Петрова. Ето сега размяна на подаръци. Ето ни е втората изненада и тя е бутилка вино. Благодаря от сърце. Ето, заповядай от екипа на телевизия Дарс, брандирана с етикет телевизия Дарс. С благодарност за твоето гостуване, предаването много на чаша благодаря. Вино. Ние така не, че не отпихме и веднъж. Е време да отпием здраве, от чашата вино, което е пред нас на здраве. И цяла бутилка за теб, семейството ти, приятели. Благодаря, с удоволствие ще изпием. И успех и добър шанс на представлението, което готвите. Благодаря много. Теодора Петрова на чаша вино. Ще пием? Да.